Кога ще тръгнем? Ай. Ай. Какво викате да? Виж, от мед са направени. Кой е много? Умивалниците. Дали го пайка? Не. Това има само 3 вида бутони. Класен ресторант. Снимай го отгоре. Муха увиснала в паяжина. Така мислях и аз, че ще направим. Ще го снимам. Блъмбърт, ето ти го един по-голям. Сигурно прочистват водата. Сигурно прочистват водата. Утре сигурно и ние ще бъдем. За по двама. Ако бехте си дошли само вие, можете да сте тук. Що? Как е? Не. Как се опаковала от всички страни с възглавници, да й дам и моите. Да не нападне някой животно.
Ма, сиди там просто на шинах. Саш, что мы лежишь? Дохме при маймуните, но не им носим нищо. Те в мокрото мъжи да не са. Всеки е там. Ага. Я не вземам телефона. Е, сега ще пристигнете. Ето ги. Идват. Ето едната тук, виждаш я? Ето кур горе. Е на това листо. Как се бият? Брат си. Пристигат и ще бъдат разочаровани. Играт там. Това е там на мен. Тия по-малките. Те са малки. Не, да ти имат още по-малки, са да... Космени. Окосмени. Тия са май по... Ай, гледай. Като каталички са. Или гущерчета. Само че окосмени. А сега... Насам ще видим ръката. Петнайсет. Това май края. До колко стига. Някой си денонощ не мръбва телевизори. Тръгваме. Мога да изключа вече.